Предупреждаваме ви, че това клипче не е подходящо за деца под 5 години, защото това води до масова ерекция и оргазъм. И все пак, малки деца, гледайте го. Ха-ха-ха. Коч и лисица Enterprises с гордост представя Моят стомах хармоника. Да. И екшън! Така. Момент. И... Вижте ме, пупчето! Вижте го! Вижте го! Най-вълшебното пупче на света! Коч.